Поздравя за събора всеки един жител и гост на Лозен. Започваме малко, леко така хумористично. Хей, Лозен, родно село, роден край, обичам тази земя, обичам този рай. Обичам и девойките ни тъй красиви, да са все така палаво игриви, че издържа нашата лозенска снага на дългата любовно палава игра. Посрещаме с радостния тост абсолютно всеки, дори от Сърбия гост. И на поляната обширна казваме здравей, ближния прегръщаме, на хорото знаме да се вей. Ех, Лозен, родно село, роден край, обичам тази земя, обичам този рай. Сега едно малко по-дълго и малко по-сериозно. Една секунда, че нещо листчетата са. Има вълнение. Върхът в планината, дали е повик или спомен в душата. Повик на дивото надпревара с времето или далечен стон забрава на бремето. Върхът в планината, дали е разказ свободен за изгрева, залеза и зората. Дали орловия поглед не оставя съмнение, всяка секунда не е миг напрежение. Дали студения вятър не играе роля в своя въздушен театър. Дали всяка крачка различна не събужда в тялото енергия първична. Върхът в планината е спомен в душата богата, носи спомени как е било, как хората заедно в едно общество, как да виждат доброто, как да знаят трудословието си в разковничето на дървото, как да достигнат с поглед безкраен изгрева ярък, силен и траен, как да посрещнат залеза с облечение, как да усетят нощта в танц на съзвездие. От върха в планината протегни ръка, докосни и луната. Върхът в планината име си име и се рее в душата. Станкова поляна не оставя съмнение, тя е знак и събор на хоризонт и смирение. Благодаря, бъдете здрави!